Денят ми започна в 8 без 15, оправих се много набързо, защото в 9 часа имах урок по английски. След това преляхме с две срещи за вълнуващи проекти, които предстоят. Закусих, уточнихме някои мостри, после започнах да се гримирам, защото правихме снимки за кампанията за Свети Валентин, която предстои много скоро. Беше много-много студено. Обяд ми беше смути купичка, после снимахме един рил отново за кампанията, после пообработвах снимки, а в задръстването хапнах една протеинова вафличка на Jim Beam. Заснехме материали за събитията на 4-ти, купих подарък за бащата на Ради, махнах си грима, вечерях и легнах да спя.